както ви казах вчера, ще има един епизод. Обаче, това са, понеже сега ще ви покажа от тази легендарния стар дроп. Какво ми даде? Играта ми бъгна. Добре. Мале, тук е пълно с квестове, бе. Мале! Аз тук съм бил до 39. Събирал съм за чък. И сега ще ви покажа кой скин получих. Не този, защото знаете, че го имах. Ето този. Грозния. Аз си харесвам докчето. Тъй, общо дето аз това бях получил. И тук съм бил за хубави трофи-роди. След колкото и време свършва, знам, че е тъй. Добре. Аз имам ли някой над... Така, имам само един. Крол бях, аз не съм го макснал. А сега ще го направя. Бе, робиш. Това е най-хубавата двойка. Обаче Леон в началото на Бронз 3. А на мен ми е в края на Бронз 3. Добре, че ще ливнем. Ще поигра малко с Леон. Колко му трябва? 50. Добре. Ще изигра 2 игри да ви още ли съм добър с Леон. Ти даже не си ми на Бронз 3. Аз тук никой не съм апгрейдвал, викам. Фанк. Аз трябвало да си взема щита. В хартиян. Пак. Нет. Не! Шит! Как бе? Това даже не беше честно. Аз имам 22 джема. Кой бе? Това е любовника и Примо. Ела тук, беби. Се хилна малко. Не е там. Where do you think you're going, guys? Тук трябваше да взема спайк. Леон не ми е полезен в момента. Помня как Sakura Fight преди беше Fight 9. Nope.
Емся! Да ги бе. Добре, така спечелихме. Силвър! Супер. Тъй. Така, вече съм. Накратко ми е Силвър 1. Сега тук ме изкемпи. Дали я дигна тоста пак? На 9. Просто да мислям да е тук. Тук получавам парите. След колко? 40 минути, хора, 40 минути, перфектно. Аз си окутвам. То Кроу е ужасен. Много ще ми идеят за тази принцеса. Ще ми яде тази принцеса. Може един герой, който ми яде. Не този. Добре, този. Тук трябваше да взем спайк. Просто ме яд. Аз колко кредити съм имал? Добре, на мен ме е трябвало много, защото забравих, че имам и други герои. Добре, значи няма Ръв, Сфанг, Джанет, Бъстър, Арти, Мейси, Корделиус. Така че сега ще вземем къде си? Джанет. Не знам, защо, но мисля да взема Джанет. Сега ще ви обясня нещо. Защото накратко, защото искам да пробвам каква е гадна. Не, че просто не мога да направя и да влезна в мачовете й. Защото всички ми викат защо ще искаш да се вземеш, защото искаш да се вземеш. А пък Джанет е готина. Това е. Как мога би не знам. Поне си казвам къде са уния тъпаци. Знаеш какво? Прави сте, трябва да взема Джанет. И на друга, не само на той. То Бъстър е по-гаден от Джанет.
О, супер. Така, ливкаме се от това парти. Влизаме и тук при нитица, не знам защо. Дето имах пърло. След което ливкаме тук. Че я видим какъв е код. Да, така трябваше да стане. Чакай, имам мупин. Да, забравих за този. Така. Ще ви покажа един пин. Грешен профил, явно. Така. Първо аз нямам този, имам този. Втория готин е ето този. И накратко е този готин скин. Не коментираме, че 99 е. Този скин е готин, затова мисля да играя с това. Ще играем нещо без копи. Не. Ау, как се ще играем те? След 3 играем. Също видим. Първо ще се движа с един герой. Ето е са. Ето и правим. Espèce de ouf! Messing with a yo-yo as it ups. Okay, challenge accepted. You can't resist my charm.
Straight from the streets, with zero defeats. И хора, ядме за този готин скин. Assault and buttery. Jalapeno. Good bag. Дали сте купа тайно някакви джемове? Гледайте го колко е готин. Колко време остава до тия тъпи, кой ще вече се изнервям? 28 минути. Добре, знаете ли какво? Ето тия джемове, трябва да ги вземем. Ще имам 22 джема. Следващия пас, като получа някакви, защото нали са ще някакъв нов пас. Като получа някакви джемове, ще ги добавим към тия и горе-долу ще започнем с блинкове, за да си взема октофанк, защото не изглежда. Трябва ми 49. Аз ще получам. И все пак, като взимам блинкове, като дигам някакви тъпи герои, като примерно трябва да дигна и този брок. Трябва да дигна този брок. Трябва да дигна... Брок да дигна, разбира се. Бъстъра, може би. Но брок със сигурност трябва да ги дигам и всичките до... Тия двамата трябва да ги дигна на 10 ранг, за да получа 10-20 блинка, пак да е нещо, за да не поудея просто. Защото имам почти 1200, ще ви кажа 2000, а то скин настройка и ще иска от 20 джема. Трябва да го дигам много повече, за да имам кам. Иска го към стойност 22 джема, защото той сега иска 72, не 72, а иска 51. Затова викам да мога почта. Move those feet to the boombox beat. So many being cool. Let's see what's buzzing. Искам просто да взема това, защото трябват ми тия блинкове и трябва да ги дивам тия тапаци на 15 левел. И затова просто с би ще ми е по-лесно, за това искам първо би. Bro, you're dumb. Трябва просто да спечеля първо, второ място. Давай, Queen B, Queen B, Queen. Този епизод ще стане твърде дълъг. Единайсет се просто не трябва. Шелка! Та шелечка просто е тъпачка.
Нищо, хайде дай по-бързо бибифо. Защо просто не е на всеки ранг? Какъвто ранг си, толкова блинк да ти дадат. Това ще е перфектното. Искам така го направят супер сел, ще е пуху. Всеки ранг, който го дигнеш, толкова блинк. Първи ранг да дигнеш, един блинк. Втори ранг, два блинка. Ще използвам два Power Cube, ще трябва да кажа. Let's see what's buzzing. Просто пък тия блинкове ми трябват, сега ще ми даде 10 блинка за 10 ранг. Което е малко тъпо. Айде 10 ранг 10 блинка. Че хубаво 100 да са. Само тая игра ми трябва да спечеля 6 купи ми трябва за да вземем 10 блинк. So many skeletons to discover. Buzz off. Ей, добре, че нищо не взима. Let's see what's buzzing. Micro beeswax. Let's see what's buzzing. Let's see what's buzzing. Let's see what's buzzing. Той, аз го бих първи. Няма значение. Super Rig. Rig. Пин! Let's rock this out! До тук ще този епизод. Надявам се ви харесва и чао, бай!